Здравейте! Този урок е на тема природни бедствия. Понякога върху природата и върху нас, хората, се причиняват вреди, които не са резултат от човешка дейност. Това са нещастия, върху които ние нямаме влияние. Те са причинени от природни сили и засягат живота на много хора. Наричат се природни бедствия. Такива са бурите, наводненията, пожарите, земетресенията. Природните бедствия застрашават не само природата, но и нас, хората. Затова трябва да знаем как е правилно да постъпим в такава ситуация. Бурите, например, се предизвикват от силните ветрове. По време на буря е добре да си стоим вкъщи и да затворим добре всички прозорци и врати. Ако обаче сме навън, не трябва да се крием под дървета или електрически стълбове. Друго природно бедствие са наводненията. Те са причинени от продължителните обилни дъждове. Ако сме в затворено помещение, трябва да излезем и да се качим на най-високото място. В никакъв случай не трябва да стоим в подлези или надлези. В горите, заради горещото време или мълниите, често възникват пожари. В случай на пожар трябва да използваме мокри кърпи и одеяла или да намокрим дрехите си. Веднага трябва да се обадим за помощ на пожарната. Нейният телефон е 160 или на спешна помощ на номер 112. Последният вид природни бедствия, които ще разгледаме, са земетресенията. Те се случват внезапно и могат да доведат до срутване на сгради или до свлачища. В случай на земетресение е най-добре да се скрием под рамката на вратата, под масата или леглото. За да излезем от сградата, трябва да ползваме стълбите, а не асансьора. Ако сме на открито, трябва да стоим по-далече от сградите. Не трябва да заставаме под електропроводи и други кабели. Много е важно да не изпадаме в паника и да запомним какво е правилното поведение. Така ще останем в безопасност по време на природното бедствие.